Доцент Петриванов, какви са акцентите на тази годишното издание на Варненските дерматологични дни? Каква ще е разликата в сравнение с миналогодишните форуми? Значи, малко ми се иска да започна с предистория. Когато започнахме да правим тая конференция, идеята беше тя да тръгне като новости в терапията и така започна. Първите години беше така, новости в дерматологичната терапия. И първите няколко години беше така. Представяхме най-новите методи на лечение, нови продукти, препарати на фирмите, нали, от дерматологични и козметологични. Като това беше преимущество така насочено в тази област, но с течение на годините видяхме, че това конференцията се разширява, фирмите имахме голямо участие, голям интерес от страна на колегите. Тогава ние поставихме така началото и, както казвам аз постоянно, че ние с нашата конференция определяме модата на дерматологичната терапия за годината в България. Това така смело може да се каже и то се разбира от колегите в страната. Но разбира се, новостите в медицината не излизат толкова често. Колегите и всички ние се нуждаеме от споделяне на клиничен опит и в клиничната дерматология. А също така и последните години с навлизане на естетичната медицина, все по-широко, както в света, така и в България. Ние се съобразяваме с тези тенденции и просто искаме да отговориме на търсенията на колегите в страната. Въпреки че преди години един колега от близкото минало определи естетичната медицина като чалгата в дерматологията, сега на тези думи ние само може да се смееме. Защото все повече и повече млади хора, млади специалисти, пък и по-опитни специалисти се насочват към естетичната дерматология, хирургична дерматология, реконструктивни методи, лазер терапия, филъри, ботокс и така нататък, които... Това е естествен процес. Това е естествен процес, който се базира на така сериозни дерматологични познания. Не можем да кажем, че това е чалга и трябва да ги подценяваме тези търсения. И това е естествено израз на естественото така желание и стремеж на всеки от нас в модерния свят да изглежда добре, да се чувства добре, да бъде здрав и да има приятна визия. От няколко години, от 2-3 години, ние акцентираме и върху клиничната дерматология, интересни клинични случаи, също така редки случаи. Остава тази тенденция към практическата дерматология, споделяне на практически опит. Нали? Това остава и може би в тази насока. Смятам, че ние така може би имаме водещо място, защото винаги теоретичните доклади и сесии са съпроводени с едни много ясни, практически правила, които са в полза на цялата така наша дерматологична общност. Въвеждаме в съкратен вариант даже гайдлайни за някакви терапии, нали, примерно в областта на венерологията, нали, примерно казано в областта на онкодерматологията, как трябва да се процедира. И има голям интерес от колегите в провинцията. Ще ви кажа защо е така обословено. Защото последните години, за съжаление, диспансерната работа в България, диспансерите бяха унищожени. За всички това е ясно.
Няма да се спирам на причините за това. Те са много. Всички ги знаем много добре. Ще дойде момента, когато ще изясним защо се достигна до това негативно въздействие върху българската дерматология. Така че ние чувстваме необходимост и колегите чувстват необходимост да получат така практическа информация как трябва да действат при някои хронични дерматози, при автоимунни заболявания, при хронично рецидивиращи дерматози, както така на псориазиса, при социално значими, както псориазиса също е едно социално значимо заболяване, има над 300 000 псориатици в България, при сифилиса, който сега наблюдаваме един ренесанс, при HPV инфекциите, които също показват една устойчивост и резистентност в последните години. И всичко това с разрушаването на диспансерите, колегите по места срещат определено затруднение. Така че това е една и от нашите, цели на конференцията в Варна. Споменахте, че всъщност на този форум се определят, очертават модните тенденции, така да се каже, в дерматологичната терапия за годината. Какво можем да очакваме? Кои са актуалните насоки, направления? Значи има теми, които ежегодно се поставят и върват. Тя е първата конференция за годината и съответно пред настъпването на летния сезон това е фотозащитата и действията на, така, на превантивните и терапевтични мерки, които вземат дерматолозите за профилактика на заболяване при зрително слънце. И в тая насока, нали, съответно, фирмите показват най-новите си продукти. Също така, заболявания, свързани с това вече, които се влушават от летния сезон, от хроничното излагане на слънце. От тук нататък вече, както казахме, ние имаме и сериозен акцент върху онкозаболяванията, които също на меланоми имаме много силна, няколко години подред силна сесия за онкодерматология, като там има водещи специалисти. Въобще в цялата, аз не искам да изброявам специалисти, които участват от цялата страна, но сме поканили и тази година специалисти от София и от цяла България, които смятаме, че имат така общо републиканско значение. Менеджмент на онкозаболяването, онкодерматологичните заболявания. Ще чуем интересни лекции. Вие сигурно ще, вие сте видели програмата или ако не ще я видите. От друга страна, така пак от социално значимите заболявания, които това е псориазиса, за което споменахме, навлизат масово биологичните средства за лечение на псориазиса, които се обвързват с реимбурсиране с здравната каса. Това е от огромно значение за пациентите в цялата страна. На това също имаме, на този проблем също имаме отделена сесия. Там ще съм поканил професор Кабурина, също ще коментираме. Професор Митева има лекция за псориазиса. Така че този въпрос ще бъде дискутиран сериозно. Изявиха желание също от пациентската организация на болното от псориазис. Те също ще участват, като това е интересно.
без да ги каним, те взимаха желание да дойдат, което е така е хубаво. Ще се разгледат нормативни документи в тази връзка, които се необходими, защото там има редица процедури с комисиите, които се организират в страната, които са се назначават от касата и така нататък. И тенденцията те да бъдат разширени, за да може един пациент да не пътува от другия край на България, за да може да мине на комисия за обсъдяване. Така, един друг проблем също, което много са проблемите, на които искаме да акцентираме, разбира се, не е възможно на всичко и времето е ограничено. Пълвопредаваните инфекции, казахме специално за сифилиса, там имаме също имаме няколко лекции. Каква е причината? Споменахте, че има ренесанс на сифилиса. Каква е причината? При наличие на толкова много предпазни средства, толкова много разговори, информационни материали и така нататък, в 21 век да говорим за ренесанс на сифилиса. Значи, ренесанс може би силно казано, но защото нямаме последни така още обобщените данни, но от нашите наблюдения сочат именно това. И ние непрекъснато сме в контакт с големите така здравни заведения в страната, които така все още по някакъв начин се мъчат да съществуват с колегите. Така, няма обяснение винаги на една нова вълна от сифилис. Никога не е имало, никога не е имало и от епидемиологична гледна точка. Не е имало. По-скоро инфекциозните дерматози, инфекциозните заболявания имат един вълнообразен ход. И това важи и за сифилис. Като пример ще ви дам, тъй като една от специалностите ми е социалната медицина, общественото здравеопазване и тези проблеми ме вълнуват така доста. През 1978, 79, 80 година, значи когато социалистическото здравеопазване достига, разгръща максималните си възможности, безплатност, достъпност, диспансеризация, тогава ние имаме най-голямата епидемия от сифилис в историята, в новата история на България. Вижте за какво стана, 80-та година. Достига своя пик. Нали, повече от 50 много заболели на 100 000, което говори за най-пиня. Така че, виждате, няма, обикновено се обяснява с икономически кризи. Просто инфекциозният причинител има в своята биология има такива цикли на развитие, да го кажем. Разбира се, това не значи, че трябва ние да дигнем ръце и да се откажем от превенцията и от терапията. Ние правим всичко възможно и в университетската кожна клиника ние сме най-голямото звено дерматологично в България. Имаме и най-много студенти, най-много специализанти, които обучаваме. Ние сме така водещите. Има, разбира се, други звена, които така набират сили, няма нищо лошо, конкуренция трябва да има. И трябва да има така добри контакти професионални. Но така ние имаме най-широк поглед и върху, включително и върху сифилиса. И ние също се стараем и поддържаме тази диспансеризация на тези болни и наблюдаваме. Сега даже, примерно, правим едни такава преговори за доставяне от една фирма, доставяне на кристален пеницилин в болнична пътека, нали, за да могат тези болни, които ние приемаме на стационар, те да бъдат, като това е най-адекватното и най-сигурно лечение на сифилиса. Сега в момента бъдат тези преговори, това ще стане, за да може да отговорим на търсенията на нашите
колеги, на пациентите. Споменахте, че една от другите така важни теми е битката с псориазиса, съответно новите методи, биопродуктите и така нататък. Има ли някакво увеличение, говорите за 300 000 души с псориазис у нас, има ли увеличение на броя, ясна ли е причината за това и съответно новите подходи дават ли резултати? Това не мога да ви кажа. Не съм така си поставил задача такава статистика да прави. Той е много трудно, защото не се и регистрират масово. Но все още новите методи, това, което знаем от нашия опит в България с биологичните средства, има много добър ефект. И това е едно скъпо, но и ефикасно лечение, защото имаше и други така лечения, които са с външни средства, които пак бяха скъпи, но не бяха ефикасни. Но това, което знам от опита на колеги в България, нали, така документиран опит, нали, сега, че това е наистина така и то, ако не е така в света и в България, то каста няма да дава пари за това нещо. Mm-hmm. Така че това ни е едно от... Това е една алтернатива, на която разчитаме. И вече тук от няколко месеца в нашата клиника ние също работим вече с тези биологични средства и представяме хората на комисии и така. А в обяснението на заболяването има ли нещо ново или... Всичко там е ясно. То е ясно, не ясно. Ясно, че не е ясно, нали? От тази многофакторно заболяване. Добре, няколко думи да кажем и за естетичната медицина, тъй като интереса към тези процедури нараства лавинообразно, непрекъснато излизат най-различни съобщения, че вече и мъже се интересуват и си правят най-различни процедури. Къде е мярката и защо къде е вие като професионално общество, с какви послания ще излезете на тази конференция? Ние така винаги сме излизали с такива послания, че с естетична медицина трябва да се занимават само професионалисти, добре обучени хора. Това не са неща, които са пенкилери, всеки може да се... Няма човек, който може да прави всичко във всяка една област. Примерно аз не мога да бъда и не съм на дерматохирург, има на дерматохирурзи. Човек, който нещо не го прави, нали, няма опит. Той не трябва да го прави. Какво се наблюдава и масови такива порази стават последните години от навлизането на козметички в този бранш, така да го покажем и в този сектор на естетичната медицина, имаме много жестоки, драстични поражения, нали, от ефтини, така съвсем не такива филери, които се вкарват се прилагат при млади момичета и при жени. И после пораженията са много трудно отстраними и при нас имаме такива пациенти, и в военна болница има. Това е жалкото. Нали, това е нашето послание, че за съжаление няма нормативна уредба, която да регламентира. И това е, може би, така от нашите задачи за бъдеще. Имаше така една идея по-рано, преди 2-3 години на генерал Тонев, така тази идея остана без последствие. Каква беше те? Да излезе един нормативен документ, който да бъде утвърден от Министерството, с което да се забрани на козметички да работят с лазер, да работят с филари, с тези процеси. Да. И те тогава доста се бяха оплашили, бяха се. Даже търсиха търсиха дерматолози, нали, така с имена, да стоят зад тях, нали, да имат лице на кабинета, нали, но тъй като от тази инициатива
нищо не стана и вече отново масово виждаме пораженията при езики на козметичка. Това е което. Иначе от страна на колегите, сега и там виждаме хора, които се занимават всеки, защото това е така финансово така обезпечена, нали, финансово обезпечени са тези процедури и карат хората, и там има много грешки. И даже ние на предишни миналата година имахме такива доклади, които са така наблягат върху страничните и нежелани реакции, нали, при процедурите с естетичната медицина. А имате ли някакви по-куриозни случаи, които така се заслужават да бъдат огласени, за да могат хората да вземат мерки някакви? Наскоро и от Асоциацията по естетична и пластично-възстановителна хирургия съобщиха, че вече има случаи по света за причиняване на слепота от филари, когато са инжектирани в областта на очите и в назолабиалните гънки. Вие имате ли подобни наблюдения? При нас нямаме такива наблюдения, поне аз не съм да виждал. Имаме едни тежки форми на целулит, за възпалене, напалене на устните след инжектиране на витамина, на течни витамина и витамин F. Те са масно разтворими, правят едни инфилтрати с субсепсис. Имали сме няколко случая такива при нас и в военна болница, даже така си ги обменяме тези пациенти. Нали? Като млади момичета, всичко това е документирано. Сега на Варна не ги представяме, но много сме ги гледали и въобще нашата общност ги знае. Но така наистина върху това трябва да се обръща много сериозно внимание. Споменахте и за клиничната дерматология, че всъщност някои по-редки случаи ще се коментират. Да, ще има и по-редки случаи. Тук в тази връзка имаме така от няколко години. Ние имаме на много младо участие така, на специализанти, млади хора, специализанти, докторанти и това е едно от, също от приоритетите на нашата конференция. Мога да кажа, аз винаги го казвам, че тя е най-демократичната дерматологична конференция в България, защото ние на тези млади хора ние взимаме такса участие. Нали? Докторанти и специализанти не плащат такса участие. Стимулираме ги да участват с доклади, раздаваме им награди за хубавите доклади. Сега ще има ли и награди, и участие в доклади? Да, имаме. И това така и професионално ги обвързва, ангажира ги, мотивира ги. Какви гайдлайнси ще бъдат приети сега, по кои теми? Значи, като терапия, вижте, един гайдлайн, то много трудно излиза, нали, като да кажа, че правиш един гайдлайн, да бъде прият. Приемането на един гайдлайн от Министерството, от нашето Министерство, това е една непосилна задача. Непосилна задача. Годините 96-7, аз съм бил 2 години сътрудник на така, не сътрудник ми, така на щаб частичен там в нашето министерство. Съветник. Да, главен експерт. За да пусна в обращение, в циркулация едно циркулярно писмо до мрежата ми трябваха 3 месеца. Значи, смятате за какво става дума в нашето министерство. И сега не знам, като гледам как са нещата, не мисля, че нещата са се променили. Така че ние сме възприели вече на тези нашите форуми да излизаме с едни по-практически доклади, с една дискусия и по този начин колегите да обменяме опити. Ръководство. Да, ръководство и така. Отделно ние направихме едно ръководство. Така широк колектив и това беше, той излезе преди 10 години, колко се е носил. За него трябваха около 4-5 години, за да излезе това ръководство. Не? Защото това се с юристи, с
там какви специалисти са. Много е сложно, всичко това ви е минало през главата. Вече не бих се най-сигурно да правя такова ръководство от някакво, което официално да мине през министерството. Така че избираме по-практически начин. Добре, ако трябва да обобщите или да излъчите някакво послание към гилдията вашата, какво бихте им казали също? Така, и друго, което също, също ще бъде тема на нашата конференция, е да имаме една сесия за лечение на хроничната уртикария, което също е един много интересен проблем. Там имаме алерголози, покаяни с лекции, колеги. Което също е един масов проблем, диагностиката и лечението на хроничната уртикария. Какво бих послание бих казал? Да има един добронамерени отношения между нас, в интерес на любимата специалност и една добра комуникация между отделните, както отделните колеги, дерматологичните звена, по-големите структури. Защото ние сме малка държава, пациентите не са толкова много. Конкуренцията си е конкуренция, но когато ние имаме едни добри отношения, една добра намерност, то ще бъде полза и за нас, и за пациентите. Много ви благодаря.